Здравейте. Следобед ще е сравнително студено а в Дуновската равнина и е доста ветровито. Започналото разкъсване на облачността ще продължи и в много райони облаците чувствително ще намалеят. Вятърът обаче ще е умерен, а в Дуновската равнина и е временно силен от запад. Той ще създава усещане за доста по студено време. Максималните температури днес са между 1 и 6 градуса крайните югозападни райони до 7-8. Заради положителните температури и все още топлата земна повърхност, снегът бързо ще се топи. В плейните следобед ще е предимно слънчево, но студено и ветровито. Максималната температура на 1000 метра ще бъде минус 1 градус, а на 2000 очакваме минус 4-5. Снежната покривка във високите части достига 35 см, а вятърът ще е умерен от северозапад. Утре ще остане студено в Дунавската равнина и ветровито. Повече облаци ще има в северните и източните райони, но валежи са малко вероятни. В събота утрото ще е мразовито. Преди обед в низините и равнините ще има мъгла, а по-късно от запад ще се заоблачава. В неделя ще има променлива облачност без валежи. В началото на новата седмица ще бъде по-често облачно и на места в западна България ще превалява дъжд, а в планините сняг. Температурите ще се повишат. Повече за времето във вашия град може да намерите на Синоптик БГ. Приятен следобед!